Още водещи теми от деня. Тежък трафик и огромни задръствания по границата с Румъния заради тридневен протест на земеделски производители. Стотици представители на Националната асоциация на зърнопроизводителите блокираха с трактори четирите гранични пункта по границата с северната ни съседка. Това са Видин, Русе, Силистра и Кардам. Протестът им е насочен срещу вноса на украинско зърно и маслодайни култури у нас. Действията им в първия ден от блокадите обобщаваме сега с репортерите на Нова. Първо към Наталия Герджикова и граничния пункт Русе Гюргаво. Наталия, слушаме те. Здравей! Добър ден! Току-що движението пред граничния пункт беше освободено, но силно казано освободено, като знаете, че тук винаги е много натоварено заради огромните колони от тирове, които са ежедневие, но пък тежката техника буквално за 2 часа преустанови движението на вход и изход България на Дунав мост при Русе. И да, както каза, земеделците наистина поискаха родното производство да бъде реализирано в нашата страна, тъй като то отговаря на абсолютно всички изисквания за безопасност, както за фуражите за животните, така и за пшеницата за производството на хляба и тестените изделия за хората. Тук се събраха производители не само от Русе, но и от Пловдив, от Стара Загора, от Ловеч, от различни краища на страната. Към тях се присъединиха и колегите им от сектор Плодове, които също твърдят, че е важно родната продукция да бъде съхранена, а не България да разчита на внос. И още. В общи линии, по оперативни данни на областна дирекция земеделие вчера, горе-долу половината зърно в Русе стои по складовете. Каква цена ви предлагат в момента за пшеницата? Значи последно от понеделник всъщност цена за пшеница беше 430 лева. Продавате ли? Не. Не, защо? Защото ние на тази цена сме под себестойност. Първо, Брюксел се направи гаргара с българските земеделски производители с тази помощ. Това е да ви дадат помощ от 3 сутини, когато кашкавала струва 30 лева. Същото е. В момента загубите, които търпим, по наши данни, са над 800 милиона лева. Ако мислите, че сектор зърно производство, който генерира 9 милиарда лева брутен вътрешен продукт, може да бъде подпомогнат с 30 милиона лева, това е смехотворно и се обръщам към тези костюмари от Брюксел. Не се подигравайте, не си правете гавра с български земеделци. Наталия Йорданова следи протеста край Русе. Наталия, благодаря ти. При протестиращите на граничния пункт Видин Калафат пък беше земеделският министър Явор Гечев. Какво обеща той на зърнопроизводителите, ще ни каже сега Биляна Борисова. Слушаме те. Здравей! Добър ден. Около 30 минути продължи пътната блокада на международния път Т-79 край Видин, посока Дунав мост 2. Лично служебният министър на земеделието Явор Гечев запали първия трактор и блокира движението в знак на протест. Това, което каза той на земеделците, е, че в момента в България не може да бъде решен проблема с прекомерния внос на украинско зърно. Страната ни вече е правила няколко опита за спиране на вноса, но без резултат. Утре предстои среща с президента, където ще се търсят възможности за решаване на проблема. Хамбарите са ни пълни, търговия няма. Никой не иска да купи българската стока, защото сме заляти незаконно с стока от Украина. И тук не говорим само, нали, за пшеница, царевица, слънчоглед, говорим за абсолютно всичко. И целият земеделски бранш е обречен и, за съжаление, ако президента не наложи вето, мисля, че от най-работещия бранш в България ще станем най-губещия и... Ако ние спрем да взимаме украински продукти, това значи нарушаваме европейското законодателство. Затова утре на предстоящата среща с президента и предстоящите срещи в Европейската комисия, България, помежду другото, заедно с други държави, ще настоява за допълнителни мерки, които коридорите да не спират в дадените държави, а те наистина да биват коридори, които да бъдат извеждани от държавите, които са най-потърпещи от този прекомерен внос.